Здравейте и добре дошли отново в моя канал и в днешното видео. Както ви споменах, имам доста парфюми и сега преминаваме към втората част от парфюми, които искам да ви покажа. Ще започна с един парфюм, който аз преди години съм мирисала, не знам точно колко време, но съм го мирисала. Тогава не останах очарована, може би защото съм мирисала и други аромати и не съм успяла да го отделя, но сега буквално се влюбих в този парфюм и вие ще видите колко много го използвам. Става въпрос за Irresistible на Givenchy, като това е Eau de Parfum вариацията. Вече излязоха доста други варианти на този парфюм, но аз в този съм влюбена буквално. Сега ще видите колко много го използвам. Тази бутилка е 50 мл. Аз използвам много този парфюм. Изключително много ми харесва. Това е плодово-мускусен аромат, който ми напомня изключително много на Burberry Her. Но Burberry Her не ми беше достатъчно силен като сияж на мен. И поради тази причина ние не се разбрахме. Аз го подарих, ползвах го известно време. С разликата е, че Burberry Her беше с малина или ягода. Ягода май беше. Докато тук има круша. Абсолютно същата композиция, въздушен, но в същото време плода е много по-наситен и се усеща. Много хубав парфюм с изключително дълготрайност, с страхотен сияж за такъв тип парфюм. Усещам го през целия ден. Много съм доволна от тези критерии и хора, които обичат круша, но да бъде по-различна, защото пак ви казвам, има тази въздушност, тази пухкавост. Много интересен, много закачлив, много момичешки. Този парфюм прави впечатление. Ходих в МАК, за да си взема сенките за вежди и момичето веднага забеляза парфюма, отбеляза, че е много хубав и много й харесва. Ако не сте обръщали внимание на този парфюм, отделете му задължително за хората, които обичат плодови аромати, разбира се, защото не е типичният плодов аромат с цитруси, с праскова. Много е различен и е много хубав. В момента го ползвам страшно много, защото въпреки типа на аромата, в по-студените дни той се развиваше чудесно, което е още един плюс и прави добро впечатление относно марката. Така, следващия парфюм аз видях, че има нов бутик Алхимиста и реших просто да отида и да видя ароматите, защото там имаше Paradis d'Essence. Аз много исках да помириша на Paradis d'Essence Valhalla. Също така Fire at Will исках да помириша, той не е на Paradis d'Essence. В крайна сметка от Valhalla на Paradis d'Essence очаквах много повече, останах леко разочарована, защото ми е 99,9 реплика на Ерва Пюра. И очаквах много повече за тези пари. То се оказа отново плодово-мускусен аромат, буквално 99,9% реплика на Ерва Пюра. Аз си закупих, сега малко смешна историята, аз си закупих Caprice de Marie на марката Chabot, това е френска марка. В момента само, че държа Caprice de Jeanne. Тъй като когато показах, аз много харесах Caprice de Marie, взех си го, цветен, плодов, различен, много интересен аромат. В момента не е при мен, за да ви го покажа, затова за него в друго видео. Но война ми си хареса Caprice de Jeanne и решихме да го поръчаме, само че в този парфюм на нея има една нотка, която не й допада и разменихме парфюмите, а на мен точно това пък ми харесва в това малко бомбонче. 30 мл е разфасовката. Caprice de Jeanne е отново, както Irresistible, плодово-мускусен аромат, но с различни плодове. Тук много хубаво пръскат.
Има личи, има розов пипер, има череша, има малина, има цветя, има изключително много нотки, но за мен в този парфюм се отличава личито и черешата и розовия пипер, като най-много личито то остава кисело. По принцип има леко кисело аромат и това много ми харесва, защото в комбинация с сладостта, череша тук ми е малко като костилка от череша, не самия плод, а малко като костилка от череша. В последствие, когато мине примерно половин час, този парфюм, аромата му става като леко захаросани плодове. В комбинация с тази киселост от личито и ми е много различен като аромат. Едновременно с това те не са твърде тежки, не са твърде сладки. И на мен много ми харесва. Като цяло всички тези парфюми на Шабо не са много тежки, а пък са различни. Доста интересна марка и смятам, че много хора биха си харесали нещо там. Аз съм доволна. За издръжливост този парфюм е издръжлив. За сияж не е някакъв звяр от към сияж. Не се и очаква това от към такъв тип аромат, защото е по-цветен плодов. Но е много различен и на мен много ми харесва. Тази лека захаросаност, която се получава, много ми допада. Така, продължаваме натам. Сега с кой да продължа? Добре. Както ви споменах и вие знаете, хората, които ме следят доста време, аз обожавам серията Le Parfum на Елиса и имам Le Parfum Lumière. Мога да кажа, че може би Lumière в момента го обичам повече, отколкото оригиналния Le Parfum. Просто го обожавам много цвят от портокал, парфюм от много бели цвета, изключително наситени. В Le Parfum оригинал се усеща повече жасмина с пачулито и с меда. Това са трите нотки, които са в комбинация и най-отчетливо се усещат, докато тук не усещам пачули, мед тук няма, но има цвят от точно така от портокал, който е в изключително огромно количество и изключително сладък, много наситен. Въпреки че тук мисля, че нямаше мед, буквално ми е меден, много сладък, но не ми е прекалено, защото има някои парфюми, които са ми прекалено сладки и не се разбирам. Този има някаква от цветята свежест, която го обожавам. Този парфюм също прави впечатление. Една колежка ми каза, не знам с какъв парфюм си, но просто е уникален. Сияж, естествено, тук няма как да ни разочарова при парфюмите на Елиса. Издръжливостта отново е цял ден и отново може да видите, че аз изключително много го използвам. И в момента от парфюмите на Елиса това е моя фаворит. Към момента е изместил дори, пак ви казвам, Le Parfum оригинал, който обича цвят от портокал. Задължително да му обърне внимание. Феноменален парфюм. И така аз оставих най-силния парфюм за накрая, защото след него не се усеща абсолютно нищо друго. Аз ще се опитам да пръсна малко сега. Вижте го какво е малко. Това е от Лъж. Аз бях видяла Лъж, Лъст. Най-вероятно на доста хора този парфюм говори нещо. Той е като аромат се води реплика на Tom Ford Jasmine Rouge, който е по описание много тежък жасмин, буквално мръсен жасмин. Не на всеки се харесва този парфюм. И сега относно Le Parfum, относно Лъст на Лъж. Ако някой обича жасмин, ако обича много жасмин, ако обича тежък жасмин, сладък жасмин, душлив жасмин, това е парфюмчето. Аз си го взех в 30 мл, за да го пробвам. Със сигурност аз ще си го закупя в 100 мл. Не знам дали бих си взела Жасмин Руж на Tom Ford, просто защото знаете, че парфюмите на Tom Ford не са крайно издържливи с крайно огромен сияж, но този парфюм просто
От него са ви необходими 2 напръсквания и приключвате. Не ви е необходимо повече. Буквално. Много, много, много жасмин. А в същото време много кристален жасмин, сладък жасмин, тежък. Аз го обожавам. Когато го получих, аз го получих в работата ми, прекалих с него. Тогава беше и по-студено, в офиса беше доста топло. В комбинация с този парфюм се получи малко неприятно. Отваряха прозорци, проветряваха. Не им беше добре. На мен ми беше много добре, защото е много тежък, много хубав, много, много, много жасминов, наситен, изключително наситен жасмин, така че който иска точно такова нещо душливо, жасминово, като душливо казвам, аз го използвам само в хубавия смисъл на думата в момента. Не знам дали може да ме разберете и дали може да има такъв смисъл, но да, аз в момента го използвам само в хубавия смисъл на душливост. Божествен аромат, просто божествен. Толкова много ми харесва, че аз лично не бих си взела жасмин руж на Tom Ford, просто защото това е перфектен аромат. Дори да няма, ако го помиришете на някои обичате такъв тип аромати, със сигурност ще се поинтересувате на кой е и със сигурност няма да предполагате, че това парфюмче е на лъж. Страхотно. Просто тук си свършили работата чудесно и в момента обмислям да си купя още някой парфюм на лъж. Така, това бяха парфюмите, новите парфюми, които исках да ви покажа. Много ви благодаря за отделеното време и до скоро!